Здравейте, хора! Изчакайте малко само да включа камерата. За да може да видите как майсторът на колелото. Моето колело е ново, наскоро ми го купиха и сега ще ви покажа как да се скриете. Колелото модел XC26S. Ако искате и вие да имате такова, да си поръчайте от някой сайт. На колела или от някой от всяка такава. И сега, носите телефона и готови? Старт! И ето как може да се скриете с колелото си. Ето така. Ако клипът ви е харесал, дайте по един лайк и до нови срещи. И не забравяйте да се абонирате. Да, най-вече да се абонирате. И до нови срещи. Споделете клипа в Messenger, Facebook, Viber. Чао! Каквото искате. Чао! What? Качвай го.